хора, аз съм The Dragonfire и днес ще играем в сървъра на It's Crazy Doctor. Survival. Вече е тази тук, да. И с да, и нас те малко Зендрум. сървайват. С нас е Зендрум, който също оцелява, обаче някъде го изгубих. Аз тук взимам ачивменти. Гледам. Ама ти наистина ли откъде диаманти? При мен хора, те оцеляват, аз си копая тук да събирам малко кол. Сега трябва да намеря печка. Не. Трябва да направя печка. Сега Да. трябва да взема айрона. Не! Ти падна. Плиз! No! Не умирай, идиот, ако умреш. Ще се качиш ли да ми вземеш айтемите? Защото аз съдя. Ей! Дай аз Чакай. да си ги взема. Стига сте се телепортирали да е. Дай аз да си взема диамантите. Аз няма да ти ги взема. Читъри. Нека да сложим така да не паднат в лавата. Както аз преди така. малко паднах. Ама те са много, О, бе. да. 8 са. Малко Аз копая за диаманти, да ми пука въобще. Да, аз вече намерих. Ей! О, пещера. Трябва малко кол. О, диаманти! Ей! Само мога да си взема голда. Ти да не играеш секса, да. Не, да, абсолютно. Ако искаш, после ще ме видиш Не, клипа. човек, ама Зендром, там оставих айрон. Кой? Аз оставих айрон там в печката. 23. Чакай да го взема, ще ме изчакаш ли? Ама той е в мен. Хубаво, аре, идвам. Само трябва да внимавам да не изгорят диамантите. Защото ще се садна много. Човек, аз веднъж бях намерил в първата 14 копка на диаманта. моето оцеляване, бях намерил 12 диаманта и умрях. Аз Добре, че някак си паднах в една дупка и там ми бяха всичките диаманти. Тук малко изроди има. Тук много лава. малко. Аз нямам нищо за биене, само 2 кирки и една лопата. Биш ги скир. Лапис, чупи го. О, лапис. Аре, аба кейвинг. Това ще бъде аба кейвинг. Окей? Ема ние нямаме айтеми, ти си с Ние дърма, нямаме енчантнато всичко. Аз съм с каменна кирка. Прави си аба кейвинг сам. Не може сам да си го правя. И с кой ще го правиш, като никой няма айтеми, освен ти? Като дойде... Айтемите не са важни. в принцип. Какво ще чупя? С ръка. Там има скелет. О. Айде, не ми трябва. Зендром, идваш ли? Чакай. О, уичка. Аре. Къде изчезна, бе? Давай тук нагоре, ма има скелет. Там? Не, искаш ли на там? Там има... Ой! Там има яки работи, виждам. Аз нямам айрон кирка дори. Ще направиш една айрон кирка да ми дадеш, че нямам крафтинг в мен. Нямам достатъчно айрон. Мисъл, изпечен. Чесък. А това ти ли си, викам някакво зомби? Аре, бе. Скара ми. Давай ти има нещо. Обаче вчера ги пръсна. Там на стрима. Оле, клипер. Ноп. С брадвата. Пиу. Ноп. Абе, аз нямам нищо, освен кирка и скелет. Не са го убих. Умирам. На колко сърца си? На колко сърца си? На 4,5. Тук някой си е Ето ти Не бе, пържола. аз имам 15 пържоли, бе, дръж. Аз тук си имам е една. Ето ти още 4. Кой да си осветява тунелите? Ти?
Аз не правя тунели. Ние сме на 11-то ниво, така че натам директно. И аз съм на Накъде 11-то тръгна ниво, но аз не копая тунели. Накъде тръгна сега, бе? Да търсиме диаманти. Лазурит! Ела. Ага, ето съм, благодаря. Леле, створчвам кирката от няколко Как минаваме блока. по... Охо, отдолу майче има лава, я чакай. Най-ефикасният начин, виж, ето. Значи, вземи, ето ти каменна кирка. Аз имам камера. И ето на там, ето виж. И почни ето на там да купаш. Абе дай, ти на там. Направя мисията невъзможна. Върху лава съм. Ще ти кажа, ако открия диаманти, да дойдеш да ги щупиш. Добре. Да ги вземеш, защото аз... С каменна кирка. О, намери арес лопатката. О, диаманти! Те ще са за нас, понеже ние нямаме нищо. Да, бе! Аз по принцип не копая за вас, си копая, защото нямаме много ресурси. И му дойде Къде времето. тия брони? Тия брони, знаеш от кога ги имам? Да, ма... сега няма да говоря казни неща. Знаеш за какво става въпрос. О, Не диаманти, диамант! Идвам. Е тука, дето ти изкопах тунел. Не знам какво ще кажеш по принцип. Охо, те са повече от 8. Много са. Не са повече от 8. Ти взе ли няколко в себе Аз си? взех един. Дай да ги Но видя после колко си ги са. делим. Да. Значи, ето ти, имам... Не, Че после ти- ще ги делим, после, не сега, остави. И копай, гледай да копаш на shift, да не паднеш в лава. Чакай да ти дам achievement тук. Ела. Да си направя achievement-а. Ето, и после ми го върни. Дай. И сега и аз ще го взема даже. Не. Не, ти си го взел вече. Аз го взех преди малко, да. Гледай да не Ще падаш в правя. лава, ако има някой. Impossible. Значи да направя ли 2 диамантени кирки? Не, една направи. Ема За да имаме и обсидиан. двамата. Една направи за обсидиан, като намерим обсидиан, ще да направим след това enchanting table. Колко диаманти намерихте? 14. Аз 23. Чакай тук. Трябва да се увелича брайта някакси. Или пък да си направя просто един торч. И да си го сложа в другата ръка. Или просто да си сложиш гамата. Няма да е толкова трудно. Копай. О, редстоун, трябва да го не искам да... И аз намерих редстоун. Редстоун според мен е много ненужен. О, пещера. В нея нещо интересно. Айно. Да ме видиш диамант! после, Андрей, в клипа ми какви каскади правя над лавата. Аз намерих още диаманти. Супер. Аз направо ти влизам в тунела. А там да има още диаманти. Ти направи... Метнах се в лава. Не умирай. Ето ти. Да знаеш аз човек колко пъти минавах над лава, ти всеки път се мяташ. Какво да правя без да искам? Не видях, че има лава. Какво да правя да не съм някакъв? Аз направо Ще да взеш ли айрон кирката? печалата. Въобще не ме плаши. Че ти имаш Да, дан. ама тя е почти щупена. Нищо, карай. Ще довърши и след това аз. На мен айрон не ми трябва, защото съм про. А не, всъщност ми трябва, защото бийкана. Заради бийкана Някой ми изхъбих звъни. кущица. Кой е той? Адо. После Адо ли? После ще ви покажа. Умирам. Сериозно ли е Адо? Къде си? Гледай да не изгаряш. Да, сериозно е Адо. Що ти играем в Ой, моя бе. сервер само. 2 сърца. Ще ти ги взема, ако умреш. Яш. О, жив съм. Яш. Окей, хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се ви е харесал.
Това бях аз и чао. Това беше ти, без никой. И сега аз приключвам. Фикосландия! И това ще е от клипа. Надявам се да ви е харесал. Линк в описанието за канала на It's Crazy Doctor и на Zendrum BG. Ако не сте се абонирали, абонирайте се и чао!